2 ли 2 ли водите? Да. Айде. Кажи им. Махни им. Айде. Ще се пак да не върти гуми. Точно същите чингета са. Не се тръгна човек само. Това може да го свърши отзад на... Оставиш се за първенец. Кое късна правата ще използваме оптимално там от тревата. Обаче да изкарва нещо по-расово, защото е малко се дозволява. Може ли те да са свободни? Слаба конкуренция. Иличо, взима ли пиричка? Не бе, не, тук се вижда прекрасно, бе. За какво ти? После ще видиш, снимките ще ти... Супер се вижда тук, бе. Няма да свършиш наравно с никоя кола. Да, бе, това е абсурдно. Пълен абсурд е. Две еднакви от завода да излезнат, единия се ще тръгне по-така или ще превключва по-качко. Ще те налея до тубата. Как имат, Ваню? Полудях от жега. Как се струва? След малко ще полудея повече. Ма това е самото начало, бе, човек. Начало вече сме 20 минути. Колко минути сме тук? Това е началото на края. Ей, пати се! Пати се, ти знаеш какво става? Аз не ги виждал как се трепат. Но по принцип не трябва колите да са на финала. Ако те тук ще минават, не трябва колите... Не, бе, ти не тръгват. Пазите се, това се. Те ги разтъпват. Това обиколка за съгряване на гумите. Аре, пит.
се гледа критично. Критично, ей! Да, мамо, ето, че Да си беше купил междинка. За тях имат светли прожиди. Над тече, не има грани. Да. Ползвайте оптимално правят. Меца, ползвайте оптимално правят, тук не може да се развитие. Не, стана. Ама я тръгнете по-далеко. Нали, не мога да ви фанем по-отзад. Момче, я се дръпнете малко, че не ги. Бъдете се, Пешо не е минал на нитро обаче. Ми трябва да му кажеш, кажи му включи. Не газ ще кара. Да не забравиш, защото и после... Нингована до 84. Аре, моля те, бира стекнал на себе, Печо, те излагайте. Абе, следващи! Нямаше фал старт, няма нищо гарантирам. Не знам, този път сигурно ще включи нитро. Този път той само го плаши такова, смисъл само го подготвя. Да, сега се прави на слафи, сега. Първо да се заигравка леко. Лекичко да загледат моторите малко. Много бега това. Те са бързи наистина. Но има ли препирване? Чисти само 2-3. А той по-лекичко. Кое е по-лекичко? Старата тройка е по-тежка. По-тежко. Да. Гледали сме им килограмите. Не сме ги теглили. Дайте се, не има трупа. Междинката е 1200 колко. Страшно, 2-3-то е кутка от диаметър, много яко разчетено. Ще е много зле. Много зле. Блока не му се виждаш хора. Аз ти казвам, 2-3-то е кутка от диаметър е 2,8. Значи, да няма трупа. Моля ви се по-вят. Едно. Бегов няма никакъв сел също. Иван го дръпнане, взява в него? Там той може по-долу да е тръгнал. Те не са пробвали се, Иван. Качвам на път и пири също едно. Качвам на пет. Не, казвам ти. Нали Иван го би? Иван не беше бил тук. Не, бе, Ей! Ей, ще има ли напред? беше по-хубав блока на Иван, ще да видиш ти един левител. Малко да се
Добре, бе. Тройка. Трябваше тримата. За по-интересна, Обработват данните. И мисля така, все ще се показва. Долу инсталираха ли се на финала? Там е добре. Много ви моля да искам да има трупове, брат. Аз това съм организатор, брат. Махни люка, бе! Това е прилепеща сила. Става, загонило е. Не е играла до сега, се беше преди сега. Дай да кара точно. Напред! Едно! Две! Три! На дължина си. Обаче трета на него влиза доста по-късно. Андро, дай да се качим на твоето море. Нищо, ще му сипим мотора малко и ще стане. Може! Вика! Абе, Вика! Как те и викате? Его е! Вика, абе! Не. Не, горе. Да, бе, верно, и кабелите са червени. Това ми е. Да не знам дали траката, аз като ти като касирам. Аз не намирам разлика. Това смени. Я почти се снимаш ли? Тук по седмица. Пънати, ма, не е било майка. За тата, бе,
Dolar altı.